Ufuk Kaplan и други. Готова съм. Хайде тогава. Бихтер се преоблича. Иначе щях да се очудя. Довиждане. Чакам ви в чифлик. Добре, всичко хубаво. До скоро, Лелю. До скоро, мила. Оревуар, мадмазел. Оревуар. На Нихал. Днес изкимва едно, утре съвсем друго, знаете. Още до вечера може да се върне в друго настроение и с различни планове. Наказваме по свой начин за това, че ние подкрепям за Бехлю. Дали фактът, че не се говори открито по въпроса и вреди повече? Ако го обсъдим, ще се отървем от неизвестността. Много добре познавам Нихал. Предвидела е всичко. Щом решително ми каза, че вече не ме иска, значи е готова на всичко за Бехлю. Не ви е казала така. Нека мисли каквото иска. Против съм и ще продължавам да й го повтарям. Аз не мога да бъда така категорична. Не съм сигурна. Ако наистина се обичат... Говорим за Бехлюл, госпожо Арсен. Всеки ден е на различно мнение. Ще изчакаме Аднан. Той ще вземе най-правилното решение. Надявам се. Чакахте да се обадиш. Ти защо не се обади? Мислех, че до теб е годеницата ти. Бихтер, да отидем вкъщи. Казах им, че ще съм с тях. Добра тактика да не оставяш Нихал насаме с майка си. Какво да направя? Кой знае с какво ще й напълни главата? Ще предупредя и Пейкер. Ще внимание. Добре ще направиш. Akşam Чичо до вечера ли се връща? Каза, че ще се обади.